И здравейте, приятели! И ние сега ще играем на Майнкрафт оцеляване. Ще играем с моя приятел Google Mega 3. И започваме. Какво правиш, бе? Айде да забираме дърво. Добре. Ето и за мене. Добре, айде. Аз чуваме и там, на страна, и там. Аз ще щупя, докато го нащупя. Да, ти си ми днеска умря от... Ами, готино е, какво искаш? Ами, какво искаш да направим първо? Коща? Добре, забирай един стак. Коньо. Ай, обичай му. Какво правиш, бе? Лаги. Купца. Така, хора, ако сте ми гледали клиповете, Да, това е Google Mega 3. Вие сигурно сте го гледали. да, сте се абонирали. Да. Защото аз имам доста. И се абонирайте към мене, защото му да правим готини клипове. Добре. Хора, аз сега ще копам. Колко дърво ни трябва? Колко трябва да направим къща? На мъничка къщичка, нали? Аз ще я правя. Добре, да. Колко се къде забира? Ама да не е прекалено мъничка частничка. Може да се направи една. Така, хора, пишете в коментарите, абонирайте се, харесвайте всичко. Да. Ама не мислете, че това е неговото клипче, а това е моето, къде... Защото се казвам Пламен 190 и вид, ама се пише Галин Николов. Като на батко. Да, като на батко ми. Защото им го прави. И приятели, ще спра за малко клипчето. И здравейте пак, приятели. Спряхме за малко да мога да напиша едно нещо на приятеля си. Ко написам нищо. Посаки лежа. Дъжко, то готино клипче ще стане, приятели. Раздане до... Ами то не може да е повече от 15 минути, не знам. Тут няма да закачи. Ти. Аз мога да говоря повече от тебе. Тут съм свикнал ти, като нямаме Yes. заради. Да, ти за първи път снимаш ти. Да, сега за първи път снимам. Няма да правя само едно клипче, а много клипчета ще правя. И с други приятели. Да. И други. И с кака ми, братовчетка ми. Може и... Батко. Не, той бати не снима клипове, ама... Братко. О, да. О, Хората, ако можеха да го видят. могат ли? Колко е красиво. Да, в мината, че къде ти копаш. Къде пусна зомбитата? Я знам. Не, ти нямаш... Охо, ти вече много неща имаш, само забирам. Къде си, Да, бе? ти само дърво забраш. На хората ще Да. им е много скучно само и да гледат как да брат. Не, бе, аз сега да почвам къщата. Малко да стане. Ти тук си го да видиш къде. Е, тук има... Нали, виждаш ли ми надписа? Не. Чакай. Да, виждам го, ама... Е, тук, ако ме намериш, ела. Чуле. Чух, не съм глух. Така. Гадно чу утре сме на училище. Значи, Значи поне имаме още часове. да. Ай, Гошко, ти в училище може да снимаш клипове. Чакай, какво стана? Как ми извибира. Двака е качухме. Да се настаня едно хубаво. Дома врата. Що? Я отида на другата сграница за мен. И приятели, клипчето няма да е много дълго.
Слушай, Не знам. нищо не знаеш. Колкото ни падне. Трябва да берем още дърво, че не свършим. Аз това камък да бера. Ами, какво да правиш? Си работили. Идея са хиляди. Бушко, то когато направят нова версия, да се изтеглим, нали? Да може, ще има още по-готини неща. Да, ние тук ще се бием с лидера. Някой пада. И, приятели, ще спра клипчето за малко. Не? И здравейте, приятели! И сега може след няколко минути да спрем клипчето. О, мага, пропаднах! На тях ще им се отрази леко. Ей, сино, пропуска. Нали хора? Аз ще живея на уна спомена там. Къде е? Там. О, в къщата тук може да оставим. Бери го е той да ротино, за по... Ами ти, защото там ако... Те да седи. Там, ако се изгубим, и може да го видим те. Какво? Къде тръгна? Не. Вървим. Няма. Още малко имаш. Пък веднага изтъжа. Не веднага, още малко, защото... Не си мисля, че ние сега играем на телефони. Значи Да. може да играем на таблети, на лаптопи. Някой ден. Да. Ето ти се казва. Идвам Съм при на- тебе. Връб, Много ти се иска. Кънца. Може да снимаме и в негов свят на Google Omega 3. О, не мога да бягам. Ето тук ще е моята къща. Тук Къде? ще е моята. Къде? Аз се качвам нагоре, ама не знам къде отивам. Оли, аз идвам при тебе. Косько, помниш ли един път, като играхме, ама не снимахме клипче, когато с Кака и двамата играхме и когато качах, че такова нещо като планина и две разделени планини и вие скачахте отгоре. Спомняш ли се? Да. Беше готина. И аз бях влязал и бях пропаднал. Помниш ли се? И всички се хилихме. То клип, то може да направим такова клипче пак, нали? Ще има един клип, и ще пише капани. Аз знам, че му прави капанчета. Да. Ама да, то може да бъде кога. Приятели, аз отивам нататък. Това е къде ще. Бошко, имаш ли запас? Не. Забирай. Забирай. Обърках се. Се събърка. Ти се събърка. Трябва да го правиш, защото зомбите и те ще му убият. Приятели, ще спра клипче пак за малко. Повече няма да го спрам. Айде. И здравейте пак, приятели. Става нощ. И аз сега пътувам нататък да бия сега, да имам храна. Айде. Баба Яга. Къде? Истина ли, Тя бе? е моя. Ама зомбитата пуснати ли са, бе? Да. Оф, да, забравих. Баба Яга. Я чакайте, приятели. Баба, не мога кой. Да. Имам ли? Не. Спрях ги, майче. Спрях ли ги, гости? Да, спрях ги.
Ние сега играем голяма версия. Голямо, много голямо. Еми 15.90.1. Оле! Оф, кон. Бивам. Ама не можах. И, приятели, мисля, че ще ви стане тъпо, защото само ти си бягам. Ако аз нямах, ще да е при мене яко. Аз сега правя къщата. Да, Давай събирам камък за в Гошка, ако можехме и да се телепортнем къщата. лаптоп или компютър. Ами, аз ще имам. Ще има. Ще ми купуват след една година-две. Да, вот. Да, бе, ще купуват лаптоп. Да, бе, тачи. Да, Да, аз какво ми кажа, че ми купува наистина, бе. Да. Оф, приятели, тук вече много тъмно стана. Може да пусна зомбитата да ги трепя без нищо. Бе, моя дом. Интересен. Чакайте, вижте ма, какъв ми е скина. Аз съм бебе. Ма. Ма ти не могат да видят, бе. Мога да не виждат. А да, като снимаш клипче. Къде ти го гледах преди? Доста време. Не снимаме доста време. Ще чакай, бе. Скача на спона планина там горе. Да се чуя какво да правя там. Пропаднах! В мина и Къде се губиш, бе? пропаднах така. Ела, помогни ми. Не съм губил. Съжалявам, Не, мога бе, да паднах в помогна. мина. Трябваше Работа. да бръка кабутката. Папучка, бе. Приятели, трябва да спрем клипче, защото вече нямам батерия. Абе, служи си на зарядно, е. Добре, изчакайте малко. Я не ти. Чакай. Казах да чакаш.